Работил съм едно на едно с над 40 успешни предприемачи, управляващи 6, 7 или 8 цифрени бизнеси и се опитах да анализирам какво правят те различно. Днес ще ти покажа главния разграничител, който вероятно е и причината, поради която бизнесът си за онлайн услуги, консултации или менторство не се разраства толкова бързо, колкото ти се иска. Ако си нов тук, моето име е Димитър Казаков и през последните 8 години съм работил с над 3 дозини, 6, 7 и 8 цифрени бизнеси, помагайки им да се разраснат. Основното нещо, което отличава хората, които разрастват бизнеса си стабилно, от тези, които стагнират, не е талантът, не са връзките, дори не е непременно и стратегията им. Това е способността им да се фокусират. Аз направих първите си стъпки в интернет маркетинга още през 2011 година и си спомням как разглеждах сайтове като Warrior Forum и блога на Алекс Бекър, търсейки парченца информация, които биха ми помогнали да изкарвам пари онлайн. Когато стартирах, буквално прекарах месец само в опит да създам един обикновен WordPress сайт. Трябваше да науча HTML, CSS код, да се оправя с хостинга, да персонализирам WordPress темите. Всичко това беше преди дори да съществуват page builder-и. Спомням си колко пъти прекарвах часове само в опити да центрирам един бутон на страница. Един бутон. Истината е, че допреди 10-15 години информацията не беше толкова лесно достъпна и можеше да отдадеш успеха на стратегии и тактики. Да знаеш как да направиш нещо беше наистина ценно, защото наличната информация беше оскъдна. Днес обаче с изкуствения интелект на твое разположение, готов да отговори на всеки въпрос, който имаш и дори да свърши голяма част от работата вместо теб, това да не знаеш как да направиш нещо просто вече не е оправдание. Преди нямаше и готини инструменти като Canva, така че трябваше да създаваш графики само от нулата, без шаблони, изобщо всичко беше трудно. Сега има евтини услуги, които правят всичко лесно. Буквално можеш да изградиш цял бизнес абонамент за изкуствен интелект за 35 лева и Page Builder за 50 лева. И все пак много от нас се затрудняват да разраснат бизнеса си. Защо е това? Истинската причина е, че въпреки, че имаме ефтин, улеснен достъп до всичката информация и инструменти, от които се нуждаем, в днешно време също така сме и по-разсеяни от всякога. Instagram, Snapchat, TikTok, Netflix, YouTube, приложения за запознанства. Преди имаше твърде малко, сега има твърде много шум. Всяко известие, всяко приложение, всяка платформа е буквално проектирана от екипи и инженери да грабне вниманието ти. Ето го и проблема. Имаш ограничено количество фокусирано време всеки ден. Като прост експеримент искам да направиш едно упражнение в следващите 3 дни. Води подробен дневник как прекарваш времето си. Щом прегледаш как прекарваш времето си, проблемът ще стане очевиден. Представи си, че имаш 5 единици фокусирано време и вложиш една в основния си канал за привличане на клиенти, например YouTube. Но после вложиш една в чатене в Tinder. После вложиш още една в разглеждане на Instagram и още една в отговаряне на случайни имейли и после още една в гледане на Netflix. Тогава всички други предприемачи, които влагат всичките си 5 единици в нещата, които наистина разрастват бизнеса им, просто ще те изхвърлят от пазара. Това е като да се опитваш да напълниш 5 различни кофи с един маркуч. Тичаш наоколо, сипваш във всяка кофа по малко вода, но в края на деня нито една от тях не е достатъчно пълна, за да бъде полезна. Междувременно конкурентите ти пълнят една кофа до ръба и това е кофата, която наистина има значение. Така че как да се фокусираш в днешно време, когато всичко е проектирано да те разсейва? Ще ти споделя моята система, която използвам лично, както и с всичките си клиенти. Ето ги моите 4 правила за безмилостен фокус в сферата на разсейването. Правило номер 1. Планирай деня и седмицата си, като приоритизираш и планираш задачите си в таблица. Най-важните, най-креативните и най-трудните задачи отиват по-рано през деня, а останалите по-късно през деня. Това правило не е просто някакъв хак за продуктивност, то се основава на това как работи мозъкът ти. Твоят префронтален кортекс, частта от мозъка ти, отговорна за комплексното мислене, има ограничена енергия всеки ден. Използвай го за сложните задачи, докато си свеж. Аз използвам проста електронна таблица, където планирам приоритетните си задачи за деня и ги зачерквам след като ги изпълня. Като отново не забравяй да определиш конкретно време за всяка задача. Правило номер 2. Работи на блокове от 30 до 45 минути, без разсейвания и настрой таймер. Когато казвам без разсейвания, имам предвид 0 разсейвания. Изключени известия, затворен имейл, телефонът в другата стая, ако трябва. Това, което правя аз, е да настроя таймер в toggle.com или на телефона си за 30 до 45 минути и работя докато таймера не звънне.
След това правя 5 до 10 минутна почивка, преди да започна следващия блок. Правило номер 3. Разговорите отиват след обед. Това може да звучи просто, но е направо революционно. Творческата ти енергия е най-висока сутрин, така че защитавай тези часове за задълбочена работа и за привличане на клиенти. Планирай всичките си разговори, срещи и консултации за следобед, когато е възможно. Аз лично обикновено блокирам календара си, така че никой да не може да запази час с мен преди 14 часа. Очевидно има изключения, но те наистина трябва да са изключения. И правило номер 4. Делегирай, когато си готов. Идва един момент, когато не можеш да направиш всичко сам, а и не си толкова добър в някои от нещата и без това. Така че, ако имаш капацитета, найми някой друг да свърши тези задачи вместо теб. Ще направя отделно видео за това какво, кога и как да делегираш, така че следи канала за него. И ето един бонус съвет. Ако телефонът ти все пак е наблизо, поне блокирай приложенията за социални медии с времеви ограничения. Буквално можеш да използваш приложение, наречено Freedom, което блокира Instagram, YouTube и други приложения за социални медии на телефона ти по време на работно време. Защото нека бъдем реалисти, силата на волята е надценена. Ако разсейването е постоянно достъпно, в крайна сметка ще се подадеш в даден момент. Сега искам да бъда откровен с теб за секунда. Нито един от тези съвети не е секси или революционен, вероятно вече знаеш повече от тези неща, но ето я разликата между тези, които успяват и тези, които не успяват. Не става въпрос да знаеш какво да правиш, а наистина да го правиш. Най-успешните хора, които познавам, не са непременно най-умните или най-талантливите, но те са тези, които могат да се абстрахират от шума и да се фокусират върху това, което наистина движи бизнеса им напред. Ако не успяваш да растеш толкова бързо, колкото искаш, въпреки че имаш достъп до всички знания и инструменти, от които имаш нужда в интернет, опитай тези 4 правила само за една седмица и ще бъдеш изумен. Всякакви въпроси можеш да оставиш в коментарите по-долу и ще се опитам да ти помогна. А ако искаш моята лична помощ с разрастването на бизнеса ти, така че да знаеш върху какво точно да се фокусираш във всеки един момент, за да създадеш реален растеж, запази час за неангажиращ разговор от линка по-долу в описанието и се свържи с мен и моя екип, за да обсъдим бизнеса ти и да видим как можем да ти помогнем.